Районен съд Червен бряг даде ход на делото между ВиК и частна фирма, която се управлява от съпругата и дъщерята на кмета на община Червен бряг. Започва на прицел. С мен Христо Гешов. Районен съд Червен бряг позволи нашият екип да присъства на делото между ВиК дружеството и частната фирма, която се управлява от съпругата и дъщерята на кмета на община Червен бряг. Пред нашата камера застане един от основните свидетели в делото, дългогодишен служител на ВиК дружеството Данчо Станчев. Чуйте какво разказа пред нас. Първо да се представите. Данчо Георгиев Станчев съм, служител съм на ВиК Плевен, инспектор за областта. Какво констатирахте във фирма Тера преди няколко месеца, почти половин година? Констатирах незаконно присъединяване, за което съм съставил съответните документи и по случая има заведено дело. Повече по случая, тъй като се води дело, не мога да кажа, ще излезе единственият човек. Единствено, който може да каже вината на някого е съда в България. Знаете ли на коя е тази фирма? Не. Намираме се пред частната фирма на съпругата и дъщерята на кмета на община Червен бряг Даниел Вълов. Към настоящия момент делото е в ход и се гледа в районен съд Червен бряг. Отиваме да търсим и замесените по случая нейни управители. Добър ден! Госпожа Светла Вълова търсим. Госпожа Светла Вълова или Надежда Николова? А къде може да ги открием? Два дена им звъним по телефоните, не отговарят. Не са в града. А вие кой сте? Охраната съм тук. Кмета идва ли в тая фирма? Някой път идва, ма редко. А как може да свържем с управителите на тази фирма? Все пак тя трябва да има управители. Днеска е 1 май, няма никой. Да ги търсим пак по телефона в друг ден. Вероятно в работен ден управител не е господин Вълов. Той е бивш. Сега е неговата съпруга, дъщеря. Не. А кой е управител? Според търговския регистър, неговата съпруга и дъщеря са управители на това дружество. Няма такова нещо. А кой е управител? Кажете ни кой да търсим. Виктор Николов. Виктор Николов е сина на кмета Вълов. Защо не е коригирано тогава в търговския регистър, че той е новия управител на дружеството? Не мога да не е коригирано, просто информацията ви е така. Скъпи приятели, ние ще продължим да търсиме госпожа Светла Вълова, както и семейството на кмета Вълов, за да ни обясни защо се стигна до тук. Избраният номер не отговаря. Моля, опитайте по-късно. The number you've dialed does not answer. Please... Както видяхте, не успяхме да открием госпожа Светла Вълова за коментар нито в частната й фирма, нито по телефона. По сигнал на общински съветници от Общински съвет Червен бряг, същата кметска рода, управлявала частна фирма, не е заплащала данъците си към местни данъци и такси община Червен бряг. Сега се намираме пред местни данъци и такси община Червен бряг, за да потърсим отговора на въпроса защо тази фирма не е заплащала данъците си към общината. Добър ден. Искам да попитам... Фирма Тера има ли задължение към община Червен бряг? Аз само ще използвам, за да кажа, че все пак община Червен бряг има етичен кодекс и връзката с медиите и разрешението да се дават интервюта. Вие сте началник на отдел местни данъци и такси. От колко време работите в тази община? От 2007 година. От колко време тази фирма и не само? Аз имам информация, че много частни лица дължат пари на тези данъци. Вие ще си подадете ли оставката като началник на отдел
видимо не сте се справили да си съберете парите от Вие сте сигурни, че ние частни лица, които са физически лица, получават редовно писма. Защо фирми не получават писма или не си заплащат данъците към общината? Мога да ви кажа само това нещо, че отдел администриране на местните данъци и такси са предприели действия, като са съставили актове за установяване на задължения. Фирма Тера има ли такива актове? Има такъв акт. Фирма Тера има образувано изпълнително дело. Кога? Ако не ме лъжа паметта, 2015 година. До ден днешен има ли внесени някакви пари? Да, има постъпления, но не мога сега в момента да ви кажа какви са. Ако искате, задайте си въпрос писмено, ще ви отговоря. Вие добре знаете, че община Червен бряг редица пъти не е отговаряла на призивите ми да отговори на тези въпроси. Затова идвам директно на място при вас, като началник на отдел. На вас заплата ви плаща община, не общината, а народа. Но не мога да кажа, че не сме си свършили работата. Да, за това идвам да питам. Кажете ми какви са постановленията, които къде да ги проверим? Само местни данъци и такси могат да дадат тази информация. Значи, когато едно лице не си плаща данъците, в период от време, ние съставяме един акт за установяване на задължения по тези декларации. Следващата мярка, ако лицето реши да го обжалва този акт, нали, нещо не му харесва в този акт, може да го обжалва, изчакваме периода на обжалване да мине, след което ние пристъпваме към принудително изпълнение. Това, което можем да направим, е да го дадем на частен, на държавен съдебен изпълнител или на Национална агенция на приходите. Това е правено. От 2011 година преписки имаме образувани срещу физически и срещу юридически лица. И мисля, че отдела ми си е свършил работата. Значи работя с 3 инспектори и този обем работа, който е свършен... На вас кой ви е началник? Началник, секретар на общината, заместник кмет по финансите. А фирма Тера знаем, че се управлява от семейството на кмета Вълов. Има ли покровителство от кмета Вълов над въпросната фирма на кметската рода? Не мога да ви кажа покровителство. Какво искате да кажете? Видимо, задълженията са от доста време. Значи аз ви казвам, че има съставен акт, има образувано изпълнително дело. Какво повече искате? Той не се плаща. Добре, нашето действие е да предадем преписката на НАП или на частен съдебен изпълнител. Те са органите, които могат да наложат обезпечителни мерки. Било то запор на банкова сметка. Добре, може ли да проверите в този компютър дали има някакво внесено? Аз този компютър не мога да проверя, защото делото е дадено и образувано от частен съдебен изпълнител. Сега, какви са мерките, които са предприети? Добре, да ни кажете поне някаква ориентировачна сума, в която като началник на отдел. Ориентировачна сума, казвам, писмено ми задайте, нали, подайте си заявление. Изпратено е миналата седмица по закон за достъп до обществена информация на мейла на общината, адресирано до вас, до кмета на общината и до секретаря на общината. Отговор все още няма. Писмено сте задали въпрос. Точно така, да. Значи, това не е нищо наистина. Нали, то си има определен срок от време, който се обработват тези документи, но аз не съм получила нищо конкретно от вас. И така на практика излиза, че членове на едно и също семейство трябва да си разменят едни пари, за да бъдат чисти сметките така на частната фирма, така и на община Червен бряг. И ако живеехме в нормална правова държава, община Червен бряг като институция щеше да даде частната фирма на частен съдебен изпълнител, за да събере своите дългове. Но като в почти всеки един случай в България, това се случва само и единствено на хартия. Това беше на прицел с мен, Христо Гешов. За милиони няма закони, за кокошка няма прошка, кокошкаря няма как, ще лежи в затвора пак.